Февруари. Интрузивни мисли. Сняг на парцали. От големите, които падат бавно. Които за минути застилят грозната земя и я е прат чиста и красива. Мраз. От вкученяващия. Онзи, който не позволява да движиш пръстите на ръцете си. Нулев изглед за управление на времето. Седмици за мизантропия. Депресираш контекст за примирение и желание за самота. Клинично, ледено и тегаво. Без празнично настроение, без парадност, без желание за живот. Февруарско. Вечна буря цареше в стаята на буря. При нея често пристигаха гости за повиждане. Тези визити траеха от минута до ден. Контрастно жива стая на фона на мъртвото иначе време. Но буря чакаше специален гост. Краля нямаше интернет, бяха се разбрали да играят заедно от нейната стая. На вратата се потропа. След отварянето влезе колосален силует с голяма раница на гърба, компютър в едната ръка и монитор в другата. Времето бе навело странно мрачно настроение. Игрите не вървяха. Обстановката се изнерви. Абсолютно отказвам от тук нататък да играя тази безумица. Има дни и дни, днес не е ден. Спираме до тук. Да си, да си ходя. Не, разбира се. Може да гледаме нещо и да си приказваме. Ще бъде дълга нощ. Нека бъде дълга нощ. И без това всички нощи са дълги през проклетата зима. Не може ли да е просто лято? Писна ми от всякакви бури и виелици и снегове. Не мога да се прибера с сухи чорапи. Само дебели дрехи. Изглеждам като мъж на улицата. Само пари за парно. Само депресии. Всичко е депресия през зимата. Абсолютно не се очудвам, че блек Металът се е зародил в Норвегия. Представяш ли си двучасовите дни в края на декември и как слънцето буквално не се надига от хоризонта? Перфектната атмосфера за да изперкаш и да се влюбиш в мрака до момента, в който пееш песни за сатаната и гориш църкви. Тия са откачени да живеят там, особено у нези, които са съвсем близо до полярния кръг. Не ми го побира кълът, защо не се местят на юг. Там има само гори, Безкрайни гори си голисни дървета и страшни сенки в 12 на обяд. Когато слънцето е точно толкова високо, колкото е при нас в 21 часа през лятото. Направо ме побиват тръпки, като си помисля какви мисли се въртят в главите на хората, които имат толкова дълги нощи за размишление на всички диаволии, които по принцип слънцето разбулва. Трува ми се като абсолютно неправдоподобно условие за живот да си толкова на север. Разбираш ли ме какво говоря? Теп, какви мислите преследват нощем? Ай, тези най-дългите нощи са ми много страшни. Аз съм нощна птица, най-продуктивен съм тогава. Вече го знаеш много добре. Но лятото, като стане около 5 часа и започне да се сънва, знам кога да спра с задачките. А по това време на годината разбирам, че е време за сън, чак към 7, към 8. Отбягваш въпроса. Не го отбягвам. Опитвам се да ти обясня, че не мисля толкова много нощем. Но от друга страна, когато си легна, заспивам с някакви по-особени разсъждения. Понякога си прехвърлям изминалия ден или пък се прокрадва точно от нези на трапчивите мисли, които са привлекателни по специфичен начин. Често мисля как измъчвам хората, които мразя. Чак пък да мразиш? И още как? Сещам се за поне пет има души, които ще са по-спокойни, ако ме няма. Аз също ще съм по-спокоен, пък тяха, ако ги няма. Представям си как ги изтезавам с години по особено жестоки начини. Разигравам си сценарии, примерно как ги държа в склад, с единствения прозорец, храня ги с тръба и от време на време да речем веднъж месечно им показвам по нещо, колкото да си спомнят какво им липсва. Или даже още по-зверски работи, като, например, как изтезавам семействата им пред очите им и такива гносоти, за които не ми се говори. Не харесвам тези мисли, но истината е, че ако се появят, не мога да ги изгоня. Явяват се като картини, създадени от най-долни кътове на подсъзнанието ми. Друг път пък ме заклещват мисли за грешни ли недостойни решения, които съм взимал през живота си. Лежа и размишлявам какво би могло да се случи, ако съм постъпвал по различни начини в дадени ситуации и трябва сам да си напомням да не се изгубвам в тези мисли. Когато бях по-малък, се губех и в момента, в който буквално осъзнавах, че това са мисли в главата ми, а не реалност. Вече се бях изпотил и се тресях от напрежение, адреналин изпълваше тялото ми. Само от фантазия, от някаква химера, която ме налазваше и влизаше под кожата ми. Най-страшните бяха мислите за сбивания, в които съм участвал като дете. Нерешителните моменти, в които съм можел да приземя някого, но не съм го правил. И вместо това са приспивали мен. Моменти, в които съм се скатавал, знаейки, че не трябва да се скатая. И други подобни работи. Понякога се питам какво ако, но мисля, че това е едно от най-грешните неща, в които можем да инвестираме мисловния си капацитет. В реалния свят няма място за метафизични тързания. Не можем да позволяваме на тези интрузивни мисли да бъдат по-силни от нас. Краля стисна зъби и погледна в тавана, сякаш за да скрие реакцията на Боря от погледа си. Вместо това обаче, когато я погледна след това, тя заговори. Аз пък често си мисля за това как някой мой близък е умрял. Без да е умрял. Все едно психиката ми разиграва сценарии за да ме подготви за нещо такова. Дори не знам. Адски трудно ми е да говоря за такива неща на глас. Поред мен това са онези работи, които носим в себе си и не споделяме никога. Да, да е. Това е сладкото в момента. Сладко солено е, защото... Тоест, не защото мисля, че ще се съдим един друг за мислите си, ами защото трябва да признаеш пред себе си, че наистина си мислиш тези неща. А, ние хората принципно се страхуваме да си признаваме разни работи. Това е като необоснования страх от Бог. Страхуваш се да мислиш определени работи, защото все едно не е правилно. Един вид това е като момента, в който си задаваш неволно въпроса «Има ли Бог?» и веднага започваш да си извиняваш мислено на Бог, че си си задал този въпрос. Нелепо е. Ако не е друго, то поне човешката мисъл трябва да тече свободно. Не трябва да бъде ограничавана от човека, който я мисли. Защото ако бъде ограничена още в своя зародиш, никога няма да бъде разгърната до потенциала, който носи в себе си. Да струва ми се странно да мисля, как майка ми умира и аз планирам погребение, и слушам любимите й песни и си спомням за нея и физически действително плача под завивката си, докато тя де факто спи в другата стая, но се случва. И според мен ако потискаме това в себе си, започва да става изключително сложно да откриваме покой в собствената си глава. Параноясваме още повече и постепенно изграждаме сами стени в характера си, които не смеем да прекрачам. Стени, които реално не съществуват, но са поставени там от емоционалните травми, страховете ни и собственото ни притеснение да мислим за това, което мислим. Като Пинк Флойд. Да, да, точно така. Включи колоните в компютъра. Искам да послушаме депресираща музика, докато водим такива разговори. Краля пусна любима своя група тихо, за да не пречи на съседите. Нощта течеше бавно, но времето беше и релевантно. Говоряки по тази тема, какво мислиш за инкарцерацията като наказание? По-точно, изолационната инкарцерация. За кое? За затворите, за карцерите в затворите, които са затвори в затворите, реално погледнато. Не ти ли се струва малко нелепо да създадеш толкова перфектна строителна площадка за един човек, който няма какво да губи от тук нататък? Имаш престъпник, който е проблемен, окей? Okay? И прави някакви провинения в институцията и го изолират от другите зверове, които са заключени с него. Логиката на затворите е, че ги заключват докато нещата оттихнат, за да не ги убият или нещо от този сорт. Но ако аз планирам неосъществими отмъщения, които реално не бих предприел като действие при никакви обстоятелства, то какви безумни неща живеят в главата на човек в затвора на затвора. Доколкото знам, там са на 23 часови режими. Оставят ги да излязат колкото да си вземат душ и да се разтегнат. Искрено се надявам никога да не разбера какви мисли са заключени в черепните кутии на някои хора. Ако с теб сме сравнително нормални хора, които носят в себе си някакви тъмни черти, то що за изродски мисли могат да служат за забавление на такъв човек? Отказвам дори да го мисля. Може би за това имат толкова много рецидивисти. Последва мълчание, може би за около минута. Бяха разменени кратки въпросителни погледи. Абе, ти винаги ли си имала такива натрапчиви мисли? Или са се появили в даден момент? Ще ти, ти разкажа, но искам ти да ми разкажеш първо. При мен сякаш се появиха в даден момент. Неусетно. Може би просто не помня точно, но знам, че когато си навличах неприятности като дете, моите родители ме наказваха много кисело тогава за първ път сякаш започнаха да се появяват такива деструктивни мисли по техен адрес. Това адски много ме стряскаше и си повтарях, че не трябва да си мисля такива неща. Но тези мисли не само се връщаха отново и отново и отново, ами започваха да водят новите приятели. Като мисли за секс, за смърт, за природни бедствия, бяха като глас в главата ми. Не ги търсех, просто се появяваха. Аз съм по-скоро склонна да кажа, че моите винаги са си били там. Даже откривах дадена форма вдъхновение в тях, може би още дори преди да ги осмисля като цяло. Като малка, ама представи си, съвсем маничка. Много обичах да изтезавам животинки. Охлювчета, котенца, такива неща, каквото докопам. Не ги убивах, всичките, но ми харесваше просто. Не мога да го обоснува. Сега разбира се, не го правя, но и не изпитвам вина, че съм го правила рационализирам, че това не ме е превърнало на този етап в някакъв психично болен човек и реално в момента нямам желание да изтезавам разни работи. Но по въпроса, по-скоро винаги са си били там. Не е нещо ново, не мога да посоча точно. Последва ново мълчание. От последната игра беше минало доста време. Хоризонта беше започнал леко да изсветлява. Часовника помирисваше седем. Беше време краля да натовари компютъра в багажника си и да стопли ледения двигател. След прекрасно прекараното време обаче хамалската работа и студената улица му се струваха апокалиптични. Може ли да спя тук? Не, не, изчезвай. Знаеш правилата. Искам само да ви напомня, че всички изображения, с които тази прекрасна история е иллюстрирана, са генерирани на MidJourney. Journey. С скоро наскоро направихме един проект, казва се да при Destinations. Съкнете най-горния линк в описанието, за да посетите сайта, където само срещу пете врака можете да си изберете и да си генерирате посредством нас и нашите умения такова изображение. А сега, приятно гледане на следващия епизод.